С едноминутно мълчание в памет на футболната легенда Цоньо Василев, който почина преди дни, стартира честия регионален полуфинал от 13-то издание на турнира Каменица Фенкупа 2015 в Шумен. Най-добрите 32 отбора от Разград, Шумен и Търговище мериха сили за титлата регионален шампион. Надпреварата започна с демонстративен мач между отборите на журналисти срещу общински служители. Утре мачовете продължават с финалите в директни елиминации. Каменица Фенкупа е най-големият футболен турнир за приятели в България, който стартира през 2003 година. Шуменският тим Агрохикс е новият регионален победител на Каменица Фенкупа 2015 в Шумен. В изключително оспорвана битка те победиха двукратния национален шампион Трите мечки и си подсигуриха място на националните финали в Велико Търново, където 12-те най-силни отбора от приятели в България ще се борят за голямата награда. Резултатът на финалното дерби в Шумен беше решен атрактивно чрез дуспи. За най-добър вратар на регионалната надпревара беше отличен Исмет Хаджиев, вратар на Агрохикс, а Атанас Атанасов от Трите мечки стана най-атрактивен състезател. Футболните емоции по каталунски в полуфиналите ще продължат до 26 юли. Борисалов към шута. Не, отиди на дясно. Атака. Още може. Атака. Пускай ма! Пускай ма! Жути.
Добре! Надясно, надясно! Надясно, да! Калине! Айди! Контра за Агрохикс! Я не могу, я не могу.
Вече се преоблякал. Виждам, че снимат и друг екип, освен това на Каменица. И сме позирали за снимка. Антонов!
Маско, който реализира първи гол в финалния матч. И за теб има подаръци. Хари Ромов ти ги връчва. Достигнете до заключителната фаза на турнира. Дивдявало Шумен. Значи не е случайна вашата награда, защото не е случайно това, което получавате. Дивдявало Шумен, най-спортсменски отбор. Усмихни се, Сашо! Чакай, чакай! Той тръгна при бирапират, това не е важно, естествено. Аре! Най-добре ходеш на гонка до нас. Благодаря. Моля се. Ето го, най-добре ходеш. Айде, браво! Вълците! Заповядайте! Това, което мога да кажа, преди да се изкажеш, е, че вълци ви направиха впечатлението, че имате, може би, най-брилянтните и остри контратаки. Това трябва да се отбележи, да? Единствените, които са успели да победят шампионите, това е било в груповата фаза. Ето и вълците са готвени, усмихнати вълчета, но останаха на второ място. Трите мечки Шумен! Заповядайте, Стойков първи идва. Ето го и Навко, Шутев, Кънев, Христев, Станелов, златните ръкавици, Пенчев. Аз вече ми научих на изуст. Понеже сте много така мощни като мечки, няма място за мен там, аз съм отстрани. Да, и припомняме, че това е отбора Дарител. 30 гола са реализирали и това означава едно. Ако отбора шампион Агрохикс вземе, че спечели националните финали във Велико Търново, трябва да викате за тях, значи вие с ваши 30 гола ще дадете своя дан за инфраструктурата спортна така в Шумен, защото парите ще дойдат тука. Агрохикс, направете! Номер едно! Шампионите от Агрохикс! Двама страдми с патерици, въпреки че бяха лишени от основни фигури, това не им попречи да триумфират на финала срещу трите мечки. Грандиозен финал! Може би по-късно Хари ще ни припомни дали имало такъв финал. Това и Даня на Каменица. Толкова много тъспи. Трябваше да бъде решен той. И ето ги главите действащи лица. Венцислав Гичев Чайката. Кристиан Христилов. Марин Ценов. Срайо Грозев Топаката. Христо Пинчера. Борис Борисов Чае. Павел Холев. Исмет Хаджиев Исмата. И Борисов Ников. Няма как да мине на пес обявяването и на треньора Агрохикс. Айде Цветков Чучката. Ето в шампионския запой Агрохикс Шумен 0-1 в Каменица, Пенкупа Шумен 2015. Шампионе! И разбира се, Загоров! Трябва да се стигне, въпреки че той разбира, остане да